Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с Поглед Инфо, а с мене, макар и през виртуална връзка, е дълбоко уважаваният от мен професор Людмил Георгиев, психолог, анализатор и един от нашите любими гости. Здравейте, професор Георгиев. Здравейте и на вас, и на вашите зрители. Благодаря за представянето. Наистина, Поглед Инфо и като текстови съобщения, които изпращам, и като това Поглед Инфо ТВ, всъщност е моя единствен прозорец към социалните мрежи. Нямам Фейсбук, нямам нищо, така че благодаря още веднъж за поканата. Ние също благодарим, че приехте. Професор Георгиев, искам да си поговорим сега за тема номер едно в културното поне пространство. Това е желанието на управляващата коалиция да сменят българския национален празник от 3 март, датата, която сме приели за датата на българското освобождение и появата на България на картата на Европа, с 24 май, деня на българската книжовност и писменост. Какво смятате за смяната на националния празник? Ами, в началото ще кажа, че наистина, независимо, че съм в планината, изчетох, чух маса мнения, в които обаче според мене възпроизвеждат старата нашинска традиция на сериозни проблеми да гледаме повърхностно и най-вече емоционално. Двата лагера се сбиха някакси, без да е налице необходимото хладнокръвие при обсъждането на един изключително важен въпрос, какъвто е националния празник и въобще всичко свързано с държавната символика, ако щете и герб, и химн и така нататък. Така че наистина по специфично наш драматичен начин успяхме да възпроизведеме противопоставянето си един с друг. С разбира се обвинения, едните били не знам си какви русофили, пък другите били не знам си какви американофили. И всъщност се оказва, че се сблъскват едни толкова уникални български празници, без това да е необходимо. Вие лично, имате ли конкретна позиция по този въпрос, предпочитание или смятате, че нещо друго, може би, че това трябва да е въпрос на решение на българския суверен, колективно или... Да, аз чух и това предложение, този въпрос да бъде решен чрез референдум, но ми се струва, че преди да е налице една наистина хладнокръвна дискусия, каквато надявам се за кратко време да направим ние с вас тук, дори да отиде решаването на такъв въпрос на референдум, едва ли пак ще е удачно. И ако ми позволите да започна, да, аз имам предпочитание, но искам преди това да се опитам обективно да обрисувам същината на проблема, ако мога така да кажа. Разбира се, да. Разбира се. Значи, когато се поставя въпроса за национален празник, повтарям, не само национален празник, но и символиката, но да речем случай за национален празник, ние трябва да се опитаме да потърсим отговор на въпроса каква точно визия целим за българската държава, за българския народ, когато обговаряме перспективите за един и друг празник. Каква визия искаме да оставим в бъдещите български поколения? Тоест, какви исторически хоризонти ние ще очертаем с определението на един или друг, на една или друга дата като национален празник. И ми се струва, че това е една солидна основа, върху която можем да започнем нашия разговор в търсене. Ние няма да намерим истината. Истината е със сигурност някъде другаде, но поне да се опитаме да поставим началото наистина на едно обективно обговаряне, на една хладнокръвна дискусия, а не на това, което наблюдаваме последните дни и там седмици ли станаха. И сред така наречените политически елити, и сред така наречените интелектуалци, те се вкопчиха един срещу друг и се замерят с какви ли не неща, включително обиди и така нататък. И ако ми позволите да започна
моята, разбира се, да. Моето предложение за обективна дискусия се свежда до това какви исторически хоризонти от съществуването на българския народ и българската държава ние целим с избирането на една или друга дата за национален празник. Ако ние целим демонстрация на многовековната история на българската държава, имам предвид българската държава на юг от Дунава, защото български държави много има в историята, има и днес, колкото и странно да звучи. Не говоря само за нашите имигранти в чужбина, а говоря за такива републики на територията на Русия, като Чувашката република, която преди известно време дори реши парламента и да се преименува на Волска България. Разбира се, имам предвид Татарстан със стария български град Казан. Разбира се, имам предвид и република, която си запазила името Калмикия България. В тази връзка може би звучи парадоксално. Габардино България, да. В тази връзка може да звучи парадоксално признанието на чеченския лидер Рамзан Кадиров, който каза миналата година съвсем директно: ние сме прабългари, наследници на рода Дуло. Да, мюсюлмани сме, но това не пречи да сме наследници. Тук вие знаете... Казал ли го е наистина? Да, казал ли сме, че го е казал? Да, сигурен съм. Аз го чух лично. Разбира се, вие като историк знаете, че тук става дума за империята на Котрак, по-големия брат на Аспарух, втория син на хан Кубрат. Аз имам един голям приятел, да речем, в столицата на Волска България, т.е. на сегашна Чувашия все още, професор Евгений Тасфеев, и съветвам всеки да отиде в Чебоксари и да се запознае. Той е шеф на историческия музей. За какво става дума? Те имат определено българска идентичност, но както и де. Ако искаме обаче, повтарям, да зададеме многовековните параметри на съществуването на българската държава на юг от Дунава, т.е. нашата държава, ние вероятно бихме могли да се спрем на две други дати. Това е 26 април или 9 август. Да припомна за какво става дума. Значи на 26 април 681 година се сключва договора между Аспарух и Константин IV Погонат, с който реално се признава съществуването на българската държава. А пък на 9 август тя получава и международно признание, това съществуване на тази държава на, знаете, Вселенския събор в Константинопол. Това са също две възможни дати. Ако решим пък да напуснем първата българска държава, бихме могли да се спрем на 26 октомври 1185 година. Знаете, на 26 октомври, на деня на Димитър Солунски, се възстановява втората българска държава чрез бунта тогава. Но професор Георгиев, в крайна сметка, нали, днес сме третата българска държава и в момента... Това казвам, ако ние искаме да ограничим историческото пребиваване на България до последните 145 години, третата българска държава, окей, тогава безспорният празник наистина е 3 март. Няма какво да си говорим. Но пак казвам, сигурни ли сме ние, че искаме да зададем точно такъв ограничен исторически хоризонт на държавата 145 години, а някак си да се откажем от втората и първата българска държави. Моя приятел, голям и рецензент на моята книга «Критическата психология на българската история», професор Андрей Пантев, преди няколко дни съвсем логично написа, че без руско-османската, защото руско-османската е по-точният термин, освободителна война, тогава Турция не е държавен субект, така че по-точният термин е руско-османската, но както и няма значение, няма да влиза в подробности, че без тази освободителна война всъщност нямаше да има нито съединение, нито ден на независимостта. И абсолютно прав, само че
следвайки същата логика, аз искам да попитам, а без първата и втората български държави и български народ, щеше ли да има трета българска държава? Очевидно не. Тогава кого щеше да освобождава братска Русия? Нямаше кого. И пак казвам, избора е на избора би трябвало да дойде след задълбочена и обективна и хладнокръвна дискусия, а не да влагаме емоции. Що се отнася до моето лично предпочитание, то съвсем естествено е 24 май. Много са аргументите за това. А сега, той е елит, там някакъв химик, който случайно е министър-председател, и неговите там кивчовци, ясеници, Бойко Борисовци, те не могат да прозрят дълбочина за какво става дума. И колкото и парадоксално ще видите след малко, че самото регламентиране на 24 май като национален празник означава по същество антиамериканска и антиевропейска позиция. Парадоксално ми звучи, но сега ще обясня. Или поне бъдещо развитие на страната. Макар че отварям една скоба, убеден съм, че сигурно не аз съм жив, но съм убеден, че следващите политически елити, след като Русия спечели войната и след като Европейския съюз и НАТО се разпаднат, следващите елити ще определят национален празник датата на бъдещото ни включване в БРИКС и в ШОС. Това съм убеден. Моля? Ако се случи, така, разбира се. А, ще се случи, неминуемо. Но това е отделна тема. Сигурно втората част ще говорим за това. Защо 24 май? Първо, защото по именно такъв исторически начин се имплантира в настоящото и бъдещите български поколения многовековното съществуване на България. Защото, знаете, това става в рамките на първата българска държава. Второ, 24 май като ден на българската писменост, на българската азбука, на българската култура, на кирилицата, дето и още викат, но аз и няколко други хора в България употребяваме по-точния термин българицата. С признаването на този празник като национален празник, всъщност ние признаваме нещо, което аз говоря от десетки години, че България е субект на цивилизация. България е цивилизационен субект на българицата, на българската азбука и писменост и на преведените на този език православни църковни книги. Тоест, ние правиме други народи народи и други държави държави. И директно, защо не става дума и за Русия. Аз си кажа един много мил спомен. 2010 година ли беше 11-та, при поредно си посещение в Москва, така се бяхме събрали на една маса, дали, руски интелектуалци, много. И аз там им обяснявам тези неща. Те ги знаят много добре. Знаят много добре, че благодарение на българската писменост и на преведените на български, от български, на български църковни книги, руският народ става народ и руската държава става държава. И в знак на признателност, забележете, Александър Герман, който беше тогава адвокат на фамилията Романови, знаете, 2010 година, Путин реабилитира фамилията Романови. Та една такава огромна тухла беше написал, посветена на царската фамилия. И знаете ли как ми я надписа? Надписа ми е «Маему Ацу Людмило Георгиево». Без никаква ирония. Защото аз им обясних, че аз съм им баща. Разбира се, не аз, а моите прадеди, които са им дали писмеността и повтарям православните книги. В този смисъл връзката между Русия и България става още по-дълбока и тя е дълбока, макар че не е осъзната в тези дълбочини. Тук не става дума само за освободителната война. Става дума за едни препратки, които в крайна сметка могат да доведат до това, че всъщност тази война е в определен, не казвам реванш, но в определен смисъл е задължителна като признателност към българския народ. Вижте, тези думи могат да звучат странно или парадоксално, но те не са мои. Те са на големия Фьодор Михайлович Достоевски.
И който иска да се убеди в това, може да отвори 11-ти том от неговите 12 тома избрани съчинения, които излязоха в 1984 и 85-та година. В 11-тия том неговите статии, писма и дневници около кампанията за необходимостта от освободителната война на онези братята наши там на юг от Дунава, той пише точно това, крайна свет. Така че тия момченца и химика, премиер, си въобразява, че по този начин с 24 май скъсват връзката с Русия, те дълбоко се заблуждават. И нещо още повече. Когато 24 май наистина е националният празник на България, тогава става ясен абсурда на нашия цивилизационен избор към НАТО и Европейския съюз. Защото това не е нашата цивилизация. Ние сме субект на другата цивилизация. Както казваше още папа Бенедикт XVI, когато беше още кардинал Йосиф Ратцингер. Чакайте, хора, не се заблуждавайте. Европа не е една цивилизация. Европа са две цивилизации. Западната католическо-протестантска и източната православна. В този смисъл, ние като субект на източната цивилизация, православната, нямаме никакво място нито в Европейския съюз, нито в НАТО. Защото субект на цивилизация не може да прави цивилизационен избор. Да, ние го правиме няколко пъти, но непрекъснато сме бъркали. Фашистска Германия, сега имам чувството, че ще се случи същото. Ние да. С вас доста пъти сме си говорили, всъщност, струва ми се, сме подчертавали, че в нашите разговори, че българският цивилизационен избор се прави от княз Борис Михаил, а не от, как беше, от Соломон Паци. Не ми говорете за това недоразумение, моля ви се, Не дайте професора, за да не бъдете обвинен в някакви фобии. Сега... Не, пак... аз каквито и фобии да обвиня, но особено спрямо този човек, който казва майната му на православието, няма как да бъда, как се казва, хладнокръвен. Баща му беше голяма работа. Нашия изключителен преподавател по естетика, професор Исак Паси. Тие са разни други, повтарям, недоразумения. Както и да е. И все пак, професор Георгиев, нека си поговорим и за самия 3 март, защото те днес се опитват да изкарват, че това не е значима дата, че това е датата на един прелиминарен договор, както го наричат. Вие смятате ли, че 3 март няма място в националния календар на България? Напротив, казах преди малко. Това е един от най-светлите празници и аз просто от това се притеснявам, не че се притеснявам, омерзен съм, че два празника се сблъскват. Това е идиотизъм, извинете, това е шизофрения. Не може два такива празника да се сблъскват. И повтарям, зависи от това каква визия искаме да дадем за държавата си и, разбира се, за бъдещите поколения. Ако искаме онази многовековната, която е свързана и с духа, и тук, айде, няма имена да казвам, но пък една професорка по история каза, че по този начин ще трябва да се политизира празник, смисъл 24 май. Абе, драги, ако не сте чели, прочетете, ако сте чели, припомнете си Аристотел, който каза се, че тъкмо политиката е човешкия начин на устройство на човешкото общество, в този смисъл всеки акт в обществото е и политически. И аз да питам тогава, английски език на коя държава член на Европейския съюз е национален език? На никоя. Обаче продължава да бъде номер едно официален език за Европейския съюз. Защо? Защото е пределно ясно отдавна, че всъщност нещото наречено Европейския съюз е американско творение. Чрез него и особено чрез НАТО всъщност Съединените щати държат в подчинение Европа. Защо? Защото без Европа няма как Съединените щати да се представят като хегемона на западната цивилизация. В противен случай още само и Хънтингтън казваше, Съединените щати ще останат на никому ненужен кът, забутан там между два океана. И това е. Затова е цялата история. И аз пак казвам, не мога да си представя как ние, българите, България като субект на източната православна цивилизация,
можем да бъдем подчинени роби, наистина роби, на тази съвременна империя на злото. Аз това не мога да го понеса по никакъв начин. Нещо повече тук, изхождайки от вашите думи, си припомням желанията на някои наши жълтопаветни псевдоинтелектуалци, изразени неприкритото желание за смяна на българската азбука. Има такива. Ама имаше, и кажете му името, ставаше дума за Петър Стоянов, да. Когато беше президент, искаше да смени българицата с латиница. При положение, че Кирил и Методий са се борили за тази българица. А тук по един друг каза, журналист, пенсионер обаче и той, каза, че едва ли не Кирил и Методий били византийски теолози. Може ли да си представите за какво става? Този човек явно не е чел житие за Кирил от самия Климент Охридски. И в едно изречение самия Климент Охридски твърди, Кирил беше родом българин. Да не говоря, вие знаете като историки по-добре и от мен, посещението на светите братия в Херсон, за да се запознаят с старите писмени български, наистина. Защото стара Велика България е огромна империя, огромна държава. И тя има собствена писменост. Само да напомна, айде прескачвам във времето, но само да напомна именика на българските ханове или именика на българските князе, както искаме така да го наречеме. Написан по времето на Тервел. Свети Тервелиус, който спасява същата тази Европа от арабите. Е, той е език, на който е написан какъв е? Ли български? Старобългарски? Далече преди създаването на писмеността, глаголицата от, разбира се, от светите братия и кирилицата, т.е. българицата от техния изключителен ученик Климент Охридски. Професор Георгиев, ако върнем нещата в съвремието, в нашето неприятно и мрачно злободневие, защо една част от българския политически и пази Боже културен елит води война с българската история? И с българската идентичност, всъщност. Значи, може би най-лесното обяснение е, и това е вярно, че във всеки един исторически момент, особено през последните 145 години, третата българска държава, за която говорим, всъщност политическите елити това правят. Джиросва с отговорността за държавата на поредния силен в международен план, било то Германия, Съветския съюз или сега Щатите и Европейския съюз. И джиросвайки тази отговорност за държавата, тук са свободни да правят каквото искат, защото имат покровителството на същия този силен. Това е едното. И разбира се, срещу глупостите, които правят, съответно, както и професор Витанов каза, получават нещо в канчето. Да. Но, за съжаление, струва ми се, че още по-опасното е невежеството. Айде, слугинската подчинената роля в известен смисъл може да се разбере, но много по-опасно е невежеството. Невежеството, което цари естествено сред политическия елит, но за съжаление и сред така наречения интелектуален елит. Много бързо сменихме парадигмите. Учени, които се кълняха в правотата на съветската наука, изведнъж станаха най-големите русофоби и прегърнаха американските научни парадигми. Е така. Все носи сменяваш носните кърпи. Невежеството е много по-опасно от това и разбира се робската ни психика, защото и с това съм се борил години наред, но айде, все пак 2012 година Института по история към Българската академия на науките дефинитивно призна, че нямало турско робство. Но робският комплекс продължава да се възпроизвежда у всички нас, било политически елити, било интелектуалци, било обикновени в кавишки българи, и резултатът е това, за съжаление. Да не може спокойно да обговорим проблема за националния празник и за символика.
забележете още нещо, ще кажа. Парадоксално на пръв поглед, но в герба на социалистическа България имаше годината 681. Да, втората година беше 1944, но първата беше 681. Дори по време на социалистическа България имаше някакво поне уважение към онази година, в която е създадена тази наша българска държава. Или поне международно призната. И международно призната, не, тя и създадена, и международно призната, едновременно. Казах, датите са 26 април. Да. И най-интересното обаче тук е друго. Защо само с една битка, пак се връщам към миналото, защото не бива да се срамуваме нито от първата, нито от втората българска държава. Напротив, това е наша гордост. И най-интересното, че само след една битка Константин IV Погонат подписва договора и признава. Защо? Ами защото има един договор от 441 година между Атила и тогавашния римски император Теодоси. И всички земи до Стара планина са признати за право на ползване на така наречените хуни. А това са прабългари. Хуни ги наричат после англосаксонските историци, защото били визитери, диваци и варвари. Няма значение. И Аспарух не случайно идва насам. Защото той знае от баща си, който всъщност е внук на Ханко, на Атила, знае от Ханко брат, от баща си, за това, че тия земи са наши, в крайна сметка. И по този начин се обезсмисля дори и славянската басня, както говореше Тодор Панов от началото на 20 век. Е дошъл тук с 1000 души Аспарух и едва ли не е направил със славяните българска държава. Няма такова нещо. Тази територия, повтарям, до Стара планина присъства в договора още между Атила и византийския император Теодоси. Но това са много дълъг разговор ще стане. Благодаря ви за анализа в първата част и във втората част ще продължиме. Вие зачеркнахте част от темата. Ще продължиме и с съвремието, и с съвременните геополитически процеси, и съвременните цивилизационно-културни процеси също. И една тъжна тенденция именно на превръщането на човека в скот. Благодаря на вас, уважаеми зрители. Гледайте ни във втората част с професор Людмил Георгиев.